Полиция е установил, че инцидентът е възникнал между таксиметров автомобил Chevrolet с 56-годишен водач и лека кола Citroen, управляван от 37-годишен добричлиик. В резултат на катастрофата е пострадала пътничката в таксито. Същата е прегледана в Центъра за спешна помощ и е настанена за лечение с фрактури на двата си крака. Водачите са изпробвани за употреба на алкохол, като цифровата индикация отчита отрицателен резултат. По случая е образувано досъдебно производство. През изминалото денонощие в областта са задържани трима души за притежание на наркотици, като единият от тях е шофирал другиран и 56-годишен мъж от село Безмер с 2 кг без акцизен тютюн. Всеки от нас с какво се преборим.